Държи едната ръка и спъната напред. Мила, държи ръцете. И аз да ви да плувате или какво правите? Отивате да плувате, снимате и вече. Поемаш въздух. Духаш балони, ето тук. Станислава, я да ви... Опа, извинявай. Изпъни ръцете, хвани дъската отдолу, ето така, отдолу. Поемаш въздух настрани. Духаш балон. Поеми въздух, ето така. Ето така. Издишаш. Ти държиш дъската и движиш краката. Кога ще започваме? Сега. Поемаш въздух, духаш балон, дръж дъската и в другата ръка. Духаш силно. Айде, към корема с тази ръка. Пусниде. Духаш балон. Към корема. Поемаш въздух, духаш балон. Айде пак, поеми въздух. Духаш балон. Добре, Марио. Поемаш въздух. Духаш балон и надолу към дъното гледаме. Поемаш въздух, гледаш към дъното. Дръж си дъската с едната ръка. Стани да гребаш към корема, настрани. Духаш балон. И пак с другата ръка сега. Към корема, настрани. Духаш балон. Сега го правим като загребваме 3 пъти. Показвам. Ясно. 1, 2, 3. Поемаме въздух. 1, 2,